Здравейте хора, аз съм Стар Дестройер и както виждате, пак почваме, още сме в комедийната поредица. Време е да си лягаме. Моите братовчетки си тръгнаха тази сутрин. А сега, ако ме набият, че съм закъснял вкъщи, не знам какво ще правя. Майка ми и баща ми се върнаха. Ай-яй-яй. Оп, баща ми избяга някъде. Мамо, извинявай, но ще подменя татко. Ето ти нов. Даже и тръгна да я натискаш. Нека да си лягаме. Чакай, на мен ми се да спа. Аре бе, разкарай се, мамо. Училище. Не можах да вляза. Загубил съм форма с бутончетата. Здравейте, днес какво ще учим? Извади. Той е наказан. Няма да учи, само ние двамата ще учим днес. Той ще гледа. Извади си отварите. Чакай, не е ли малко превързано? Чакай, нали днес ще правим? О, днес имаме химия, бях забравил. Ела, служи съставките на дъската, ако обичаш. Идвам, не ми викай. Така. Първата съставка. Не, щупи училището, ще бъдеш наказан. Чакай бе, стана погрешка, какво искаш? Първо ми казваш да сложа нещо. Първо, какво ще ни трябва първо, учителю? Служи си и вътре. Защо си забравил водата си? Да те попитам, младежо. Ами, извинете. Служи вода. Ей, защо не ми даде вода? Сетай. Дай вода. Така. Първото слагаме вода. След това си вземи едно око на паяк. Да го слагам ли на дъската? Да, моля. Сега изчакай. Учителя, извинявайте, ще ви прекъсвам, знам, че съм наказан, но Стар Дестройер носи, в час носи меч. Позволено ми, аз слушам. Да видим отварата. Господине, що отварата ми не сработи? Не знам. Защо отварата ми не работи? О, може би защото сбъркахме. Първо така. Хайде. Що не ми стават нещата?
Добре. Учителю, извинете, че доказвам, но каква отвар трябва да се получи? От Poison. Мило ми дете. Добре, учителю, елате да видите. Ти ми покажи. Ето я. Изпий я. Това ме накара. Ако не бях с броня, щях да умра. Добре. Така и ще ни трябва барут. Така. Аре бе. Господине, чакайте. Ще взема чест и ще си оставя нещата, за да си сложа нещата. Аз се напълних с неща. Ей. Така, пазете се. Така, оставяме абсолютно всички неща. Сега, какво си? Какво? Не, защо за мен е отровата? Чакайте, обърках я. Ето я. Служи водата. Сега вземи око на паяк. Ей, вземи си Poison. Така. Сега всичко е въпрос на търпение. Ако не си търпелив, нищо няма да стане. И ще имаш двойка. Сега вървиш към четворка, защото сбърка отварите, а трябваше да си готов. Това е тест. Какво? Така. Сега. Първото, което ще направиш. Стана ли ти положено? Ага. Такъв. Размених ми учителя. Сега. Какво според теб трябва да вземеш? Прах. Точно така. А сега какво трябва да направиш? Да видим какво ще стане. Хайде. Учителю, не мога да ви търпя. Там с бъни хоп ще ви омагьосам и да си бягам. Стана време за обяд, вие... Закъснях с половин час за обяд. Не ви е срам. Задържахте ме. Ето я столовата. После имаме задължения в лекарския кабинет. Къде са децата? Какво има за обяд? За обяд ли? Че аз не съм приготвил. Не, всъщност съм приготвил. Чикън. Ето. Не, аз ще си ги. Ти щупи за кословнята. Но се наядох добре.
Сега трябва да я поправиш. Но проблеми. Мислих си, че учителя умира, защото го омагиосахме. Довиждане! Учебният ден свърши. Сега трябва да ходим в лекарския кабинет. Дано да имам яйца ми трябват и така. О, 2 клиента. Здравейте, господине. Господине, да не ви е страх от мен. Не ми пука. На един клиент взимам по 1000 лева. Слизай. Лечението те чака. Чакай, не те питах какъв ти е проблем. Проблемът ми е, че носът ми е дълъг. Затова не ти трябва специалното лечение. Просто ела. Не ти трябва специалното лечение. Просто го убий. Не ти трябва специално лечение за това. Трябва ти нормалното лечение. Браво. Браво. Сега може да си идваш. Още един щастлив клиент. Сега ще ви покажа... Да, не. Другия път ще ви покажа. Това ще е всичко този път. Надявам се да ви е харесало.